Клуб Парк от Хасково. Студио 3. Петър Порте от Кутюр. Дефиле висша мода. Лайф. Артистични. Грим, прическа, облекло, дизайн. Специално да обърнем внимание. Артистичен грим. Светляна Лянкова. Артистичен дизайн. Овации. Винаги трябва да подчертаваме присъствието. Висша мода 2012 в Виш Клуб Парк от Лайф проект. Авангарден грим на модела Румяна Киричева, артистичен грим и грим дизайн. Естествено облекло, бутик, сватба, булчински и битуренски модели. По-късно всяка моделка и манекен ще сподели колко сватби в живота си желая да има или може би вече има, евентуално. Овации замина. Третия модел на вашето внимание Антония. Антони. Авангарден фризьор Елена Петкова. Фризура Елена Петкова. Артистичен грим Румяна Кирчева. Оптиката.com и специалното присъствие на бутик Ферия, бутик за цветя Ферия, фотографско студио Конос. На вашето внимание модел номер 4 на подиума Моника. Моника, овации и аплодисменти. Не бъдете състидилни, аплодирайте винаги моделите и манекенките. Те не са право. Артистична прическа и фризьор Пламена Христова на модел номер 5. Пламена Христова. Авангарден грим и грим дизайн Румяна Кирчева. Руми Кирчева. Грим, артистичен и дизайн. Отиси сватба са Верига магазини. Освобождение 1. Втори адрес Кърджалийско шосе. Enterprises представя модел номер 6 на подиума Славена. И една от специалните желания булчинска рофля, която може да се използва и за витуренска черна. Очакваме модел номер 7 Симона по търсето в момента. Номер 7 лайк. Симона в бяло. Фризура и артистичен прически Даниела Георгиева. Прическа авангардна и ексцентрична Даниела Георгиева. Студио 3. Грим Румяна Кирчева. И рокля на потици сватба. Сум втори етаж. Клуб Парк от представя Калина Атанасова. Фризьор Калина Атанасова. Артистичен грим Руми Кирчева. Залаганията съвпадат. Отново Румяна Кирчева грим. Очакваме модел номер 9.
Все по-често искам първи овации и аплодисменти. Разрешение за възраст и браво. Брависимо Миглена. В черно, с стило синьо. Нова авангардна комбинация. Модел номер 9. Фризьор Ива Кръстева. Овация и аплодисменти за специалната фризура на Ива Кръстева от екипа на Студио 3. Роклей дизайн, Потици сватба. Търсете сайта www.poticisvатба.com. В момента на подиума номер 10. Ралица, овации за Ралица. С авангардна прическа и фризура Ива Кръстева. Фризьор Ива Кръстева, Студио 3. Грим Румяна Кирчева. Булчанска рокля, Потици сватба. Poticisvатба.com. Модел номер 12 на вашето внимание Яна. Манекен в черно с леки леопардови шарки, тенденция 2012 Яна. Прическа и артистичен фризура дизайн Даниела Георгиева, Студио 3. Даниела Георгиева, Студио 3. Грим и грим дизайн Румяна Кирчева, познахте отново. Последните стати. Студио 3. Всички булчански рокли и битуренски модели са продукция на Poticisvатба.com. Poticisvатба.com. Магазини в ЦУМ, втори етаж. Очаквайте топ моделите на очила. Том Форд, Роберто Кавали, Джес Кавали, Рипли, Роберто, Том Форд, Джорджо Армани, Волк. Нико. Серия Том Форд, модел Нико, 2012. Манекен Мина, 198 см. Прическа на Студио 3. Грим на Студио 3. Облекло на бутик Клеопатра. На вашето внимание модел номер 2, манекен Мария. В черно. Продукция на Потици Клеопатра. В момента модел номер 2 Мария е с очила на Роберто Кавали. Модел Монголия 2012. И сега на подиума модел номер 3 Антония. Антония. Има ли фенове Антония? Антония с модел на Роберто Кавали. Серия Пиона 2012. Модел на 2 седмици. Роберто Кавали. Пиония. Моника. Имаме ли фенове? Очилата на Моника са Джес Кавали Professional. Аутлет до 50% в оптика Евтимов. Модел номер 5 на подиума в момента, обърнете внимание в черно, Гергана. В момента с очила Роберто Кавали. Джирасоле, модел Джирасоле. Модел от 2012 година. И модел номер 6 с очила Рипли. Модел 456 2012 година Риплей. Фотографно студио Кронос.
оптични рамки. Оптика Евтимов има много силна колекция. Над 580 модела в диоптрични рамки. Паркот. На подиума модел номер 8. Гилден. Черно с авангардна шапка в стил Lady B 2012. В момента модел е за случила Роберто Кавали. Модел Клематис 2012. Очила Роберто Кавали. Клематис 2012 от оптика Евтимов. В момента на подиума модел номер 9 Миглена. Случила новата колекция на Том Форд. Овации за Миглена. Модел номер 10 на подиума в черно, дамата в черно, раница. Случила Джорджио Армани. Джорджио Армани модел 435S. Паркот. В момента на подиума модел номер 10. Яна в черно. Руса прическа. Яна очила Джорджио Армани. Една продукция отново на оптика Евтимов. Търсете в сайта optikada.com. Армани Джорджио съчетание с Яна и в черно. Винаги модел. На подиума Силвия. Овации за модел номер 12 Силвия. Случила Волк. Любима изпълнителка Мадона. Любима учила серия Волк. Ботици Клеопатра. Всички облекла втори тур са от ботици Клеопатра. Сега искам да благодаряме за вашето специално внимание, за приятното усещане, което ни предоставиха всички модели, манекенки, рекламни лица.